Здравейте, аз съм Мисля на Бончева и днес ще ви покажа моите фигурки от колажчета. Ето това е едно бухалче, което се прави на две залепени вилички. Така. Имам още едно бухалче, което е на станче. И тук няма ластчета, както това. Защото това е на вилички и е по-различно, е по-твърдо. Това е малко по-меко, защото е на стан. И съм ги сложила на клечици. Така. Ето това е една круша, която съм я правила на една кука. Ето това са два подаръка, които ги правих също на вилички, които не са толкова лесни. Така. Тук съм направила също две бастунчета на една кука. Сърце на една кука. Тук съм направила ето една тиква за Хелоуин. Тиквата я видях, че се прави без очи и да я добавя очи и уста. Ето отзаде, как се... ще го направя. Малко озористо положих очите и устата, но се получи доста хубаво. Фигурките са ми към 20 няколко. Ето това... и това е на станче, между другото. Ето това ми е птичката Angry Bird, която е на стан. Тук съм ми направила кошничката на стан, която си я измислих аз, и яйцето на стан си го измислих също аз. Аз съм си измислила наистина доста неща. Имам черешки, които също съм ги правила аз. Имам също и детелинки. Детелинката. Имам едно супер готино. Детелинката е на една кука, а начето също е на една кука. Това направих днеска, един кокъл, който е на една кука, кокълче. Ето тези ми бяха още първите фигурки, даже не знаех, че може да се прави фигурки. Цветенца. Тук съм направила по мой измислен начин една чушка. Знам, че е грозна. Тази ягодка си я измислих аз на станче. Забравих да кажа, че цветенцата са на стан. Ягодките са на стан също. И ягодката я измислих по мой начин на стан. Ето вижте, че по мой начин няма, както е другата ягодка. Също съм си това го направих днеска за Хелоуин. Бончето, не знам дали го знаете, корникент или как беше? Корникент, да. Тук си измислих по мой начин, който е доста грозно морковче. Тук видях във Фейсбук също на една момиченце, което си е направил панделки на една кука и реших аз пробвам. Това ми беше първото бонче и не стана и реших да е за пръстен, естествено. Тук имам... Това го бях за диадема на куклите, бях си измислила нещо. Тук имам панделки, които са на два пръста. Ето. Това е една черешка просто.
И тук имам още две детелинки. Тук съм сложила без да искам синьо. Тук исках да направя мустаче, но не ми се получи на една кука. Ето това са ми всичките фигурки. Доста са, знам. Ако видеото ви е харесало, се абонирайте към мен и ми пишете коментар, ако искате за нещо да направя уроче. Мене ме възпитва. Това беше от мен и до скоро. Обичам ви.